Здравейте хора, добре дошли в новия криминален канал. Историята, която днес ще ви разкажа, е за Наташа Кампуш. Наташа Кампуш е една от малкото жертви на насилие, които отказват да участват в програмата за защита на свидетели и разказва историята си за отвличането на целия свят. От 10 до 18 годишна възраст момичето живее в мазето на престъпник, без да губи надежда да избяга. Но първо ще ви разкажа малко за Наташа. Тя е родена във Виена през 1988 година. Баща ѝ е бил пекар, а майка ѝ шивачка. Когато момичето било на 5 години, родителите ѝ се развеждат и тя остава да живее с майка си. А пък баща си виждала през уикендите и празниците. Но последния уикенд, който прекарала с баща си в неговата къща в Унгария, тя й била изключително щастлива. Наташа се върнала от дома за началото на училището, но за съжаление нямало време да стигне до него, тъй като тя била отвлечена в понеделник сутринта на 2 март. Това се случило пред очите на нейна съученичка, която разказала на полицията, че мъж е качил Наташа в бял ван. Изчезването на Наташа Кампуш станал най-известният случай в Виена. И за известно време тя се класирала на 7-мо място в списъка на Интерпол за 10 най-търсени изчезнали деца. Първите дни след отвличането полицията претърсва близките гори и езера, но не могли да намерят никакви улики. В продължение на много месеци следователите проверявали местните жители с криминални досиета. Разработвали се различни теории да не би Наташа да е отвлечена за детска порнография или пък трафик с органи. В първите седмици са проверени над 700 бели буса. Най-интересното при тази проверка, че самият похитител също е бил разпитан и е бил без алиби, но явно полицията това не им направило огромно впечатление и не си е свършила работата както трябва. Наташа, понеже се е била върнала от Унгария, там също е извършено мащабно издирване. Както често се случва в случаите на насилие над деца, майката и бащата стават главни заподозрени и остават такива в продължение на много години. В едно от интервютата на Наташа, сега ще я цитирам, е казала: „Винаги не съм се чувствала на място у дома“. Тя споделя още, че е нежелано дете. Майка й вече имала 2 дъщери, които отгледала, когато внезапно забременява с нея, и е било трудно да се примири с факта, че животът отново се върти около отглеждането на бебе. Въпреки това, през първите години на Наташа, сестрите й се грижили за нея. Родителите й все още са били заедно. Майка й е шила красиви рокли и тя е била изключително щастлива. Баща е опитвал да прекара повече време у дома и да има някакъв хармоничен семейен баланс. Обаче 3 години по-късно идилията започнала да се пропуква. По-големите й сестри се изнасят от вкъщи, а баща й започва все повече да пие, да изчезва по цели нощи, да не се прибира, затъва в дългове и ипотекира къщата. Родителите започнали всекидневно да се карат и понякога майка й си събирала багажа, тръгвала си, после се връщала, отново си тръгвала, пак се връщала и така до безкрайно се повтаряло. В същото време Наташа била изпратена в детска градина, където трудно се адаптирала. В част от това, което успях да намеря в интернет, в тази детска градина децата са били доста агресивни, а пък учителите са били неангажирани и много строги. Просто не мога да си представя ужаса, който е преживяла на тази крехка възраст Наташа. Постоянните скандали вкъщи, агресията в детската градина, строгите учители. Поради всичкия този стрес,
Наташа развива енореза. Енорезата, това е когато детето се напишква през нощта, но в по-лошите случаи се случва и през деня. И вместо да заведе дъщеря си на лекар, майка й ограничила приема на течности, което много повече влошило ситуацията. Наташа започнала да се напишква не само през нощта, но и през деня, включително пред децата в детската градина. Скоро в допълнение към енорезата, 5-годишната Наташа развила гастрит, причинен от прияждане на сладко. А всички много добре знаем какво може да доведе голямото консумиране на сладко, а и дори до по-лошо. Според Наташа, след като баща й си тръгнал, майка й започнала да излива гнева си върху нея, да проявява както психически, така и физически натиск. До 10 годишна възраст Наташа вече страдала от наднормено тегло, редовни болки в корема и продължаваща енореза. На 2 март 1998 година тя решава за първи път да отиде на училище сама и то без майка си. Но на път за училището Наташа Кампуш описва своя похитител. Той стоеше на платното за паркирана от дясната страна на пътя и по някаква причина изглеждаше странно, страшно, неуместно на тази тиха улица. Видях мъж да стои пред колата. Беше слаб и нисък. Той се оглеждаше безцелно, с блуждаещ поглед, сякаш очакваше нещо, но не знаеше какво. Така описва Наташа първата среща с похитителя си. Забавих крачките си. Първият импулс беше да пресека от другата страна на улицата. Щом тя стигналът мъжът, той внезапно я хванал през кръста, вдигнал я и с едно движение я преместил в микробуса. Похитителят наредил на Наташа да седне на пода, да не мърда, иначе щял да я убие. Наташа си спомня още, че преди това е гледала по телевизията, че в Германия е имало много нападения над малки момичета, които били изнасилени и намерени мъртви. Така че тя била много уплашена и много версии минавали през главата й какво може да й се случи. Мъжът, който стои зад това, се казва Волфганг Приклопил. Много се извинявам за името, малко ми е трудно произнасянето му, но ще го наричам Волфганг. През 1998 година той е на 36 години и работи като техник в известна австрийска телефонна мрежа. Никой от неговите колеги не забелязва нищо странно в поведението му. Той също е страдал от енореза до 18 годишна възраст. Няма приятели и прекарва свободното си време в четене на книги и редене на пъзели. През уикендите го посещавала майка му, която му приготвила храна за следващата седмица. В къщата, която наследил от дядо си, имало малко мазе с стая около 5 квадратна метра и малка баня, която стая е трябвало да служи като убежище в случай на ядрена война. Той купил легло, маса, телевизор, гардероб, играчки, детски книги и списания. Според психолози идеята за отвличането му е хрумнала 10 години преди да бъде приложена на практика. Според спомените на Наташа, входът към мазето е бил внимателно замаскиран. Било е необходимо да се премести плота в кухнята, да се премине през тясна дупка и да се отворят 3 тежки врати, за да се влезе в стаята. Но всичко това Наташа не е видяла първия ден, а в последствие. Защото след отвличането от буса до мазето, Волфганг я е пренесъл, увивайки главата й в дебело тяло. Тя се опитва да го убеди да я пусне и обещава, че няма да каже нищо на никого, но без никакъв резултат. И така следващите 8 години, или по-точно 3096 дни,
Тя живее в мазето. До известна степен успява да установи доверие с похитителя си, понякога получавала подаръци, като видеоигри, нови книги, дрехи, обувки. Той имал пристъпи на параноя и агресия, по време на които Наташа се страхувала много. Когато тя не изпълнявала това, което и казва, я лишава от светлина, храна. Убедил я, че е способен да я убие, а също така излъгал, че всички врати и прозорци са пълни с експлозиви и ако тя се опита да избяга, цялата къща ще бъде унищожена. Освен това, той инсталирал нещо като домофон в мазето, чрез който можел да общува с нея по всяко време и да й казва какво да прави. С годините той все по-често използвал физическо насилие и ставал все по-жесток. Биел я, ритал я, хвърлял я на пода, блъскал я, хвърлял тежки предмети по нея. Когато е на 14 годишна възраст, Наташа започва да се защитава, а на 15 си спомня, че за първи път се е борила с него, като го е ударила с юмрук в корема. Заради тази борба той я наказва и повече не й дава храна. Толкова малко храна и давал, колкото да не умре. Когато е на 16, тя тежи едва 48 кг, с 3 кг повече, отколкото когато е била на 10 години. На 23 август 2006 година Волфганг и Наташа били в градината и почиствали белия ван, с който тя била отвлечена, защото той искал да го продаде. Когато купувачът се обадил на Волфганг по телефона, той се отдалечил, за да говори и казал на Наташа да продължава с чистенето. В този момент тя решила да действа, хвърлила прахосмокачката на земята и избягала през гаража, който в този момент бил отворен. След като избягала на улицата, тичала около 5 минути и много се изтощила, тъй като, да не забравяме, тя била толкова слаба. Почукала на първата врата, която видяла, и една 71 годишна жена й отворила. Това, което казала Наташа, били само 3 думи. Аз съм Наташа Кампуш. Това било напълно достатъчно, защото името й е едно от най-известните на всички жители на Виена. Така че жената веднага се обадила в полицията. Патрулът е пристигнал около 13 часа и 4 минути. По това време вече Волфганг е открил, че Наташа е избягала. И още същата вечер, около 21 часа, той се хвърля под един влак и се самоубива. След като научил, че Волфганг се е самоубил, тя се почувства от една страна облегчена, а от друга скърби за смъртта му. Поради тази причина мнозина имат версия и обвиняват Наташа, че тя е страдала от Стокхолмски синдром, което означава, че е била привързана към похитителя си. Но тя отрича това и казва, че е изчаквала подходящия момент да избяга. След възстановяване, доколкото е възможно да се възстанови човек от такова отвличане, Наташа Камп се появява много често по телевизията, дори написва книга със своята история. И през 2009 година прави лично дарение от 25 000 евро на дъщерята на маняка Йозеф Фрицел, който прекарва 24 години с дъщеря си и я заключва в мазето и ражда 7 деца, което има сходна съдба като на Наташа. Това е историята за днес. Надявам се да ви е харесала. Ако е така, ударете по един палец нагоре и очаквайте много скоро и следващата история.